Тежка катастрофа между турски тир и колона от пет румънски автомобила отне живота на водача на една от колите. Инцидентът стана в неделя, малко преди 11 часа, на моста над река Искър край Мездра. Групата румънски туристи пътували за почивка в Гърция. Първата от колите предприема изпреварване. Водачът на тежкотоварната машина се опитал да избегне удара, но се завърта и удря един от автомобилите, след което тирът е повлечен, а кабината му увисва над моста. Водачът на камиона бил в шок, а очевидци на инцидента успели да го измъкнат. Едната румънските коли и изпреварва другите и доста ика скорост. Той бегнал тук мантинена на десната страна, обаче он я ударил на тира левото колело. И гумата, вика, е изфукал. И аз, вика, губих и управленията и ходих, вика, там на моста, дали? И така стана, вика. После, като одих там, вика, задната кола ти е синята и аз ударих, вика, него. Той, вика, идваше от горе. И това е положението. А какво превозва тира? Като скорост, как тира, се е движил? Тира, вика, аз питах шофьора и 60 км, вика, возеше 60 някъде и вози зеленчук и за Германия. И още работи хладилника система, ама сега ще пуша. Но бил сам ли? Сам ли е бил? Сам, шофьор сам. Кристиян е водач на автомобила, ударен от тира. Колата била четвърта в колоната. Камионът се заби в колата ми, всички карахме с нормална скорост. Катастрофата се оказала фатална за 43-годишния румънец, който управлявал първата кола. При сблъсъка той е получил комоцио и фрактура на таза. По-късно е починал от травмите си във врачанската болница. Съпругата му на 42 години е с фрактура на лявото бедро и е настанена в ортопедичното отделение на МБАЛ Христо Ботев. По-малкото им дете на 7 години, което също пътувало с тях, е с фрактура на носа, настанено в хирургичното отделение. Заради спряното движение по главния път се образуваха дълги колони. В една от тях кола се заби в цистерна с пропан-бутан. Бяхме спрели тук в колоната да чакаме за другото ПТП и човека не можа да спре, защото... Точно от завоя като излизам и то се вижда колоната и долу беше много хлъзгаво. Той сега по-намаля дъжда, той не вали вече, иначе валеше когато стана ПТП, когато стана него. Точно 11.30-12 тук има. Точно колко беше, нямам представа. При инцидента е пострадала 53-годишна жена, седяща на предната дясна седалка в колата. Тя е прегледана в Центъра за спешна медицинска помощ в Мездра, при което е установено, че е получила контузия на гръдния кош. Настанена е в хирургичното отделение без опасност за живота.